Ето е пратката. Ще я разопаковаме да видим какво съдържа. Както очаквах, в нея има множество пакетчета, типично по китайски стил. Ще разгледаме едно по едно какво има. Започвам първо с две съвсем обикновени Paracord гривни. Взех ги най-вече заради катарамките. Ще ги преправя с шарения Paracord, който бях показвал в едно от предните видеота. Ще направя едната гривна за дъщеря ми, едната гривна за съпругата. Това, което ми харесва на катарамките е, че имат survival свирка на тях. Това е Monkey Fist. Какво представлява? Идеята е средство за самозащита. Тук вътре има стоманено топче, оплетено с Paracord. Като цялото това нещо е замаскирано, да речем, като ключодържател. Който знае за какво става въпрос, се сеща, няма какво да обяснявам. Но удар нанесен с това топче в тяло е доста болезнен. Така поръчах 3 такива устройства, които се водят нож за колан и съответно да се счупи стъклото на автомобила, ако попаднете в неприятна ситуация, катастрофа, за да може да се освободите, да излезете от колата. Предполагам, че в тези два пакетчета са другите две. Няма да ги отварям. Последва, това би трябвало да е Фарадеева чанта за електронни устройства. Идеята ми е да сложа в нея пауърбанк, телефон, фенер, като те бъдат защитени от електромагнитен импулс. Доколко работи, ще я тествам по-късно. Ще сложа телефона вътре да видя дали ще има сигнал. Ако няма, може да се каже, че работи. Това е комплект за ремонтиране на очила, тъй като аз постоянно нося очила. Такова нещо би ми било доста полезно. В комплекта има най-различни размери винчета, някакви пластмаски за предпазителя за носа, има отвърка, пинсета, би трябвало да е окей. И последното, което поръчах, е един монокъл, който беше доста намален. Имам подобен, ако този е същия, супер. На първо пипане е доста по-различен. Ще го видим какво представлява реално. Ще го тествам. Поредното пакетче с пакетчета. Няколко неща са тук. Ето как направих един нож Бахко с камуфлажната лента, която взех преди известно време. Ще ползвам ножа за разопаковане. Това би трябвало да е вакса за тетива за арбалет. Ще оставя това пакетче. Имам един пистолетичен арбалет. С него си стрелям от време на време. Ще ми се вземе нещо малко по-сериозно. Ще му дойде момента. Рано или късно. Следващото пакетче. Мисля, че е резервен кабел за зареждане на часовника. Няма да го отварям и него, направо ще го сложа в някой комплект. Тук
някакви малко по-тежки неща. Като едното предполагам, че няма много връзка с препърско-сървайвалската тема, но ще видим. Това няма много връзка, но това е комплект 600 грами с инчови размери. Трябваше ми да разгуба едно нещо. Оказва се, че имам само метрични и че никъде не мога да намеря инчови. Затова си поръчах едни да имам. Не са най-често ползваните, най-често срещаните, но както се случи, се налага. Това би трябвало да са две копия на Victorinox мултифункционалните карти. Това са две копия на мултифункционалните карти, които ще сложа в EDC комплектите на съпругата на детето. Имат малко ножче, което би трябвало да свърши някаква работа. Гава има ножичка, което не е много лесно да се извади, но все пак. Какво друго? Тук един универсален инструмент отверка. Има лупа, линейка, химикалка, пинцета и клечка за зъби. Освен това, има и червен светодиод фенерче, който ако забравите да го изключите, батерията е почти невъзможно да се смени. Може би трябва да се чупи картата, за да се отвори. Не съм много сигурен. Така, има две такива, които веднага ще сложа в комплектите. И това е, както споменах, нещо не съвсем свързано с препърско-сървайвалската тематика, но който има куче с по-дългокосместа порода и трябва да го чисти, когато се сменя козината. Ето тази четка е страшно полезна. Тук е от едната страна двойна за по-гъста козина и тук единична за по-големите косми. Последният пакет за месеца, който също има няколко неща. Този път поръчах от Temu и честно казано бях изненадан от времето за доставка. Пристигна много бързо. Така, какво има вътре? Това е тактическа раница, 30 литра, която ще стане чанта за евакуация или нещо подобно. Виждали сте всички този тип раници. Малък джоб, още един джоб, моля книжки навсякъде и два по-големи основни джоба. Първият също има някакво джобче тук за документи с мрежичка, телефон или нещо такова. Ципа на по-големия, ето тук долу. Така, предният джоб и другия преден по-малък са с единични ципове, докато голямото отделение е с двоен цип. Може да се отвори изцяло, джоб с мрежа, още един джоб с цип. Като качество, горе-долу бива. Тук отзад има още едно джобче,
като може да сложи таблет, лаптоп или нещо подобно. Цена не си спомням колко беше, но ще сложа линк в описанието, където и цената ще се вижда. Макаричка паракорд, който е с 7 нишки. 7 нишки, като вътре има корда и една от нишките става за фитил, за запалване на огън. Колко метра е? 31 метра на пластмасова макаричка. Още една чантичка. Която ми се стори ефтина, поръчах я. Доста добър обем. С два джоба. Отпред има велкро лента, която е направена на моле. Още моле книжки. Отзад изцяло моле. Предният джоб има някакви органайзери с още един вътрешен джоб. И тук и отпред има още един. Тук вътре нещо като вложка. Пак с моле кришки, ластици, джоб с цип, още двоен джоб с велкро. Като цяло доста добра чантичка, плътен найлон. Определено ми харесва. Още една чанта, която е за комплект за първа помощ. Празна, изглежда малко странна форма, но като се напълни ще е добре. Има доста добър обем, мога да кажа. Ето така леко се вижда разгъната. Велкро пач отпред, още място за велкро, моле ленти. Отзад моле с още една някаква кришка, като това, заради което я взех, е, че гърба е целен на велкро. Тоест това може да се закачи на раница или в колата, или на колана, и ако се наложи, се маха само чантичката. Вътре като разпределение джоб с мрежа, още един джоб, ластици и тук има още два джоба и някакви ластици. Предполагам, че това ще ми бъде основната аптечка. Ще прехвърля нещата от другата, която вече съм показвал. Тук в тази. Предполагам, че има място и да я доразширя. Това също ми харесва като цена. Пък казвам, не помня колко точно беше, но ще проверя и ще сложа линк в описанието. Така, няколко дребни неща. И за съжаление, това, което се получи на първият дубъл, е, че ми прекъсна видеото. Имаше някакъв таймер 8 минути. И при видеото за разопаковане, като се разопаковат нещата от първия път, вече при втория опит всичко се вижда разопаковано. Но да покажа. Надявам се този път да се вместя във времето. Това са едни къси панталони, тактически, от доста добър материал. Имат много различни джобове, карго отстрани, основните джобове са дълбоки. Дано да съм си оцелил размера, ще ги пробвам после. Като цена не беше много висока. Следващото, което искам да покажа, това е една малка метална пинцета. Рекламираха като титаниева,
но не съм сигурен. Метална е, доста упорита. В самата оферта имаше 3 размера. Това е средния, т.е. има по-малка и по-голяма. Може би ще поръчам и по-малката, защото ми харесва. Може би ще поръчам и голямата. Следващия артикул са едни карабинерчета S-образни, които честно казано очаквах да са малко по-големи. Колко на брой са? 5. Може би при следващата поръчка ще трябва да гледам по-добре описанието и написания размер. Тези са с големина около 3 см. Ще стават за някакви дребни неща да се закачат. Така, това Дуви го показа, мисля, че в една публикация или видео, не си спомням, но реших да ги поръчам и аз като видях. Това са водовлагоустойчиви кутейки за запалки бик, или съответно могат да се сложат и други неща в тях. Отстрани има дупка за въженце, тук има скобичка за затваряне, капака е с пружина и има уплътнение. Предполагам могат да се сложат разпалки или кибрид и да се влагозащитят. Обявата беше с произволен цвят, пратили са ми 2 с черено-пушен. Следващото, това са едни карти, 5 на брой, с размер на кредитна карта, които са с обяснения и показвания на най-различни възли, които биха били много полезни при всякакъв бушкрафт, оцеляване. Идват с карабинерче, могат да се сложат като индивидуално в комплект или комплект. Мисля, че са полезни. Поредното нещо, това са едни карти за определяне на разстояние. Поръчах 3 на брой, така беше комплекта, офертата. Като 2 от картите са по-малки като размер и третата е по-голяма, като освен различните мащаби на различните неща има градуси и отделни тук мащаби, 1 към 50, 1 към 0. Ето как изглежда, точно като оригиналния биткит в 2 отделни държача, като тук има дори и малката отверка за Ледерман. Държачите са направени така, че да могат да се използват и като малки пластмасови ловчета. Общо взето и харесва, ще го сложа направо в комплекта с мултитула. Това е, не очаквам повече пратки за този месец. Надявам се, че нещата са ви харесали. Ще сложа, както споменах в описанието, линкове към всички неща, които показвам. Ако на някой нещо му хареса, може съответно да си го поръча. Благодаря ви за гледането, за отделеното време и до скоро!